Кръговете от държавния шампионат в конния спорт стартираха в дисциплината прескачане на препятствия и издържливост. А началото на месец май постави старта в дисциплината всестранна езда, която включва в себе си тестове по обестка, крос-кънтри и прескачане на препятствия. Домакините от Българска федерация по конен спорт, клуб Кентавър и община Русе са много горди, че на техен терен се поставя първия турнир. Отново сме в Русе, откривате сезона по всестранна езда. Кажи ни колко клуба се включиха, колко участника има? В Русе, както не е традиционно и за всичките клубове, практикуваш дисциплината, те са 6-7 на брой. С повече конете с година се отчитат Калоян 92. Явно там интересът е по-добър и тренерската работа е по-добра. 21 коня и общо всички са 36 участници, като най-вече са децата и младите коне във възрастовата категория. Класовете са 4 годишни коне с аматьори и деца, едно ниво. 5 годишни коне, които са група без включително в това трасе. Това са коне, не участвали в досегашни първенства на страната езда, по-възрастни от 5 години. И новия фей клас, интро така наречения, които са класове с 6 годишни коне и по-напреднали вече с квалификация ездачи, които имат опит в нивата на състранната езда. И тези нива се разпределят, нали, в трети дни, съответно с различни програми в обеската и различни нива за крос-кънтри и скачането. Съдии на тридневния турнир са госпожа Веселина Соколова и господин Юрий Валев. Най-интересният елемент от турнира е преминаване на ездачите по крос-кънтри трасето. Кажи ни как премина за теб и с кой от конете си най-доволен от резултата? Ами аз съм с два коня тук. С двата съм доволен и двата са много спокойни. И така. А кажи ни този каква порода е, колко е годишен? Мисля, че е холштайнер, 7 годишен. А от колко време го яздиш? Близо една седмица. Сериозно? Да. Преди състезание? Да. А достатъчно ли ти беше? Ами, в принцип, те лесно свикват с хората. Да, ама май хората трудно се напасват, да, към конете. Доста. А кажи ни малко за първия кон, с който те видяхме по крос-кънтри трасето. Първия кон се казва Катрин, на 9 години. Порода? Порода, мисля, че Оденбург. Изпитанието за 5 годишни коне, група Б, юноши 15 години, преминава трасе с дължина 2000 метра, брой на препятствията е 15, а на скоковете 17, а височината на препятствието е 90 см. Една от участничките в изпитанието бе изключително щастлива. Аз участвах с 3 коня. Кажи ни как се представи с тях? И с 3-та коня преодолях чисто, без наказателни точки от кроса и съм много щастлива, защото днес имам рожден ден и това е един прекрасен подарък. Честит рожден ден! Благодаря много! А как се справихте вчера на обестката с третия кон? Добре, понеже и трите коня това им е първи старт в тази дисциплина, на някой от тях първи старт изобщо и аз съм много доволна от тях, понеже те ме слушаха. А не е ли по-трудно с по-нови коне, по-млади? Ами трудно е, но удоволствието да си направиш кон е много по-голямо, отколкото да яздиш готови коне. И това вече е майсторлъка. Еми да, учила се още. А предположение утре за прескоците? Това ми е всъщност любимата дисциплина, прескачането на препятствия. Не се притеснявам, спокойна съм. Подробен репортаж от първото за годината изпитание в дисциплината всестранна езда провела се на хиподром Русе. Очаквайте скоро в предаването Конете.